Брати и сестри, предполагам, повечето успяха да чуят евангелския текст от Матей, в който се говори за среща между Господ Исус Христос и един младеж, според свидетелството, което идва от Евангелието, богаташ. Въпросът, който задава този млад човек, е познат на всички нас, задаван от повечето от нас. Какво трябва да направя, за да имам живот вечен? Въпросът изглежда много странен, но явно той е зададен. Отговорът като че ли очакван, защото Спасителят му казва, че той трябва да изпълнява заповедите. Нещо, което питащият определено знае. Няма евреин, който не знае, че ако иска да бъде с Бога, той трябва да изпълнява Божиите заповеди. Въпросът, който следва, е също странен. Кои? Господ се фокусира основно върху 10 Божи заповеди, въпреки че закона предполага много повече от тях, което до някаква степен осмисля въпроса, който задава младежа. Но след като чува отговора, той някак си така, като че ли се надява с това да приключи разговора. Но след като Спасителят му казва, че той трябва да раздаде всичко, което има, да го продаде и да го раздаде, че и да последва Господ Исус Христос, това натъжава младия човек и той се заминава. Поведението на апостолите също буди много въпроси. Те се очудиха, смутиха и си задават въпрос: добре, тогава, след като богаташите не могат да се спасят или трудно, кой тогава въобще може да се спаси? Чуват думи, които предполагат също ред въпроси. Невъзможното за човеците е възможно за Бога. И тук мнозина християнски тълкователи, изхождайки от апостол Павел, казват, че тези думи трябва да бъдат разбирани в смисъл, че тъй като законът не може да бъде изпълнен, то ние се спасяваме по благодат Божия. Теза, която отстоява Мартин Лутер, а която и не е съвсем чужда напълно за православния, въобще за християнския свят, въпреки нюансите, които тази трактовка среща. Но ние имаме преки свидетелства, които идват и от Свещеното писание, и извън него, че евреите не са живеели с убеждението, че ще се спасят единствено и само чрез закона. Тъй като там съществуват много практики, чрез които те са намирали достъп до Бога. Духовни умивания, покаяние и концепция, която съществува в тяхната литература за Божията милост. Следователно, евреите са имали разбиране, че милостта на Бога е с тях. От тук вече тълкователите дават най-различни обяснения, на които аз няма да се спирам. Онова, което проличава обаче от този отказ, е от една страна реакцията на младежа, на богаташа, от друга страна реакцията на апостолите. Единият си тръгва натъжен, а другите остават озадачени. По всяка вероятност, този млад човек е живел с убеждението, че е изпълнил всичко, което може да бъде изпълнено. Което явно Спасителят е искал да му покаже със съвета, който му дава, че той не е изпълнил всичко и му липсват определени дела, които да го доведат до пълното съвършенство. Да, мнозина казват, чрез закона, а и това между другото проличава в посланията на апостол Павел, думи, които будят много спор, никой не може да се спаси, защото не може да го изпълни. Да, обаче апостол Павел казва за себе си: аз съм съвършен според закона. Като
повече или противоречие в мисълта. Или пък се преследват различни идеи. Но така или иначе, този млад човек е имал проблем със своето усещане, със своето разбиране, че той е напълно в Бога. И поради тази причина, вероятно, той като че ли се е заиграл с Спасителя. Да му покаже, че той, бидейки учител, трябва да признае неговата праведност, но си отишъл разочарован. Апостолите, тяхното поведение издава несигурност. И всичко това ми напомня, или по-скоро ме води към нашата съвременност, към това, което се случва с нас. Дали ние сме отчаяни от това, че не можем да изпълним закона, или се стремим подобно на младежа да изпълним всичко онова, когато използвам думата закон, нямам предвид Моисеевото петокнижие, онова, което разбираме най-просто казано под Божия воля, или пък живеем с мисълта, че сме достигнали някакъв духовен връх. При нас по-скоро се откроява първата тенденция да бъдем или напълно неудовлетворени от себе си, или пък, ако сме удовлетворени, да се правим на неудовлетворени. Защото някак си не е прието да говори за себе си добре. Ти трябва винаги да се правиш на смирен. Дори когато не си такъв. Пристъпваме с едно привидно благочестие понякога, не всички, разбира се, към духовники или определени светии, без вътре нашият мир да е променен. А всъщност аз си мисля, че отвъд тези две концепции, отвъд тези два типа поведение, има нещо друго. И това е, че ние трябва да бъдем в Бога спокойни и в мир. Нещо, което нито в този момент проличава от поведението на апостолите, нито проличава от поведението на този младеж. Защото и православният християнин като че ли се обградил с толкова много изисквания, които или сам си ги налага, или от някъде му идват отвън, че той спира да се радва в Бога, защото се фокусира върху това, което не е направил. И живее или с безкрайното чувство на неудовлетвореност и нещастие от своята вяра, защото в нея няма нищо друго, освен изисквания, или в един момент си казва, пък да стане каквото си, аз така не съм си грешник, ще си го карам както си мога. Аз си мисля, че връзката на човека с Бога трябва да бъде подобна на онази, която има, а и тази метафора е много ясна в свещените текстове, в семейството между Бога като баща и неговите деца. А тази метафора е много ясна в свещеното писание. Еврейският народ като народ Божий, като едно голямо семейство, което е заменено от друго семейство, което става църквата. Ние сме брати и сестри, Бог е наш Отец. Тогава как може да има страх, когато ние говорим за толкова близки отношения? Те би трябвало да почиват на честност, на почтенност, на искреност, на несъвършенство, каквото имаме ние. И Господ не случайно казва, един е свят, един е съвършен. Следователно, ние винаги пристъпваме към Бога с цялата наша несъвършенство, с цялото наше неможене и ще се спасим именно като такива. Това мисля, че поне за мен е важно. И затова аз споделям често мои лични притеснения, мои лични съмнения, мои лични колебания. Аз нямам отговор на повечето въпроси, които съществуват. Или имам свои съмнения, които не ги изказвам на хората. По какъв начин трябва да бъдат възприемани някои неща или как трябва да бъдат живяни. Но си мисля, че ако аз искам да бъда вярващ, а не невярващ, трябва с този Бог да имам отношения, които не почиват единствено и само на задължение. Ако ние винаги сме задължени,
тогава ние първо сме катастрофирали и после ще останем толкова нещастни, колкото често християни се забелязва да има окъсани, оръфани, нещастни от своя живот и търсещи онова, което никога няма да намерят. Така че нека се радваме във вярата, нека бъдем спокойни в Бога, който ни е приел такива каквито сме и иска да бъдем по-добри и ще ни помогне да бъдем по-добри, ако и ние направим едно или друго нещо, а не просто да се заминем като богаташ. Последвайме. И ако ние вървим след него, спокойно, с вяра, тогава мисля, че нещата ще бъдат по-спокойни. Аз ще спра до тук, въпреки че и друго нещо ми се искаше да кажа, но си давам сметка, че дългите проповеди на никой не са употребни. Желая лек ден на всички,